11 детски градини и 13 училища се включиха в инициативата по повод 1 март. И тази година много от детските и учебни заведения показаха своите ръчно направени мартеници от различни материали. Жребий определи дръвче за всеки от участниците. Предните две седмици подготвяхме в спортното училище. След часовете, нали, утре, нали, трябва да се вържим мартенички. Ние ска украсяваме дърветата. Добре, за първа година ли украсявате? Не, за трета година сме спортното. Тази година в украсяването на дърветата с ръчно направени мартеници се включи и основното училище Христо Ботев в село Големанци. Какво правихте днес тук в центъра? Красихме дървото. С какво? С мартеничките. Защо се носят мартеничките? Защото за здраве. Желателно утре всички да се закачи мартенички и да се пожелаем, нали, да сме живи и здрави, защото казват, че който не носи мартеници, тая година няма да е здрав. Инициативата се провежда за 6-та поредна година. Украсяването на дръвчетата с ръчно направени мартеници продължи през целия следобед.